двама ентусиасти, двама луди наши съвременници от Карлово, художничката Кунка Бакалова и скулптора Момчил Николов, вече няколко години правят нещо уникално, на което не мога да намеря точното наименование. Международен конкурс, пътуваща изложба, паноптикум на изобразителното изкуство, гигантска картина от 250 картини на различни художници. Изумително хрумване. Да се съберат в едно толкова различни творци, всеки със своя индивидуалност. Има нещо символично в това. Днес, когато всеки е за себе си, когато хората на изкуството са толкова разединени в грижата за оцеляване, да ги обединиш, да покажеш каква сила са, когато са заедно, това е идея достойна за огромно уважение.